От днес всички юридически и административни пречки са преодолени. 10 чисто нови автомобила, Шкода Рапид, са тук вече и са готови да влязат в боя. Разпределени са по районни управления, 4 автомобила на първо районно, 4 автомобила на второ районно, един в Бяла и един в Две могили, и те са изцяло и само за патрулно-постова дейност. Вярвам, че с тая придобивка, която е, бих казал, много хубава, защото автомобилите са много стабилни, с много високо качество и с автоматични скоростни кутии. Вярвам, че по този начин обновяваме парка и така осигуряваме и сигурността на колегите, които извършват патрулно-постова дейност. Знаете, че за полицая, който е назначен на такава длъжност с патрулно-постова дейност, основната му задача е охрана на обществения ред, опазване на здравето и спокойствието на гражданите и естествено неговия втори дом е автомобила. Последните автомобили, които дойдоха, знаете, бяха киити преди година и нещо, а преди това повече от 10 години не сме виждали нов автомобил. Сменят патрулно-постовите автомобили, по-голямата част от тях. Сега да не казвам, че сменим всички коли, но по-голямата част от тях просто ще извадим всички автомобили, които вече са, да не казвам, в доста окаяно състояние. Астрите, разбира се, любими. Знаете, че астрите, някои от тях са на повече от 15 години. А за километри неща да говоря. Има и на милион километра. С какво са оборудвани новите автомобили? Тези нови автомобили в момента са оборудвани единствено и само с радиостанции за връзка с дежурния, защото това му трябва на патрулно-постовия полицай. Нищо друго към момента. Предстои, има отзад багажника, вие ще видите след това, има два големи сандъка за допълнителни акумулатори и вече по преценка на ръководството, разбира се, това не може да бъде наше решение, ще се оборудват и с камери, евентуално и с друга техника, която би могла да помага на работата на патрулно-постовия полицай. Сега последно се подменят голяма част от автомобилния парк на охранителна полиция в цялата страна, респективно и в Русе, на жандармерията, на част от гранична полиция. Надявам се, има обявена обществена поръчка от Министерството за автомобили, които ще бъдат предоставени на пътната полиция. И до година, в смисъл, може би, като процедура до края на годината за нова партида в автомобили за охранителна полиция, за да може целият парк да бъде подменен. А това за мен са офисите на полицаите. Всякът само като се обърнах и видях колко има и нови момчета, и тук има и от тяхните командири, които са, надявам се, 8 автомобила да се появят на територията на града и на общината, си е нещо. Върнаха се полицаи от школа и така, че екипите, които ще бъдат направени, може би ще бъдат симбиоза от опита и от по-младите, и с тази техника респекта и сигурността, която те трябва да осигуряват на гражданите, на Русия и на общината, ще бъде от още по-добро качество. И ние ще продължаваме да със всички сили да подпомагаме тук областната дирекция като цяло да бъде оборудвана в съответствие с изискванията на полицейската работа.